125 BC 0000. Трябва да вляза и да видя какво става вътре. Чух, че някой стреля. Едуардо и Бланка са вътре. Не настоявайте Добре, тук не решете. Много отвори станаха, ще да си мери. Не се мъчи повече. И аз се отказвам. GPS-ът показва, че братята Рей живеят тук. Аз и сега ще дойда. Котен. Мисля, че 2-300 разлика може им да ги оставим.